добре дошли на кафе. Искам да живея ето тук на това място, само си избирам етажа сега. На кой да съм. Леле! Това нещо е отнело много-много време на автора му, но абсолютно заслужено, защото печели първа награда на конкурс, за който ще ни разкаже. Само ще ви кажа, че е човек, който никога не се е занимавал с моделиране или архитектура. Не знам как става това нещо, какви умения трябва да имаш изведнъж, някакво вдъхновение от някъде ли трябва да ти дойде, но едно прекрасно село, доколкото разбрах, на бъдещето. Фантастично, фантастично изглежда. И понеже сме на кафе, да ви кажа, че тук има много бъркалки за кафе. Търсих ги да ги открия. Не ги виждам за сега, но... Да, може би тук единствено тази града на покрива да е някаква бъркалка за кафе. Не знам. Малко по-късно ще разберем много за този прекрасен проект. Заслужено и то в Италия. Здравейте, мили мой. Здравей, Италия печели първа награда за... на конкурс. Точно за... не се казва моделиране... Проектиране за... или... Нещо, нещо такова. Но, няма значение, ще разберем много повече. Почти нам на дървена къщичка прилича. Впечатляващ проект. Със сигурност е страшно красиво. Аз много харесвам такива детайлни изработки, които те пренасят в някакъв друг свят. Ако това е света на бъдещето, нямам нищо против. И тъй като е много важно да започваме предаването с добри новини, аз вчера ви разказах за една 28-годишна дама от Ванкувър, Мара Сорано, чието мече е било откраднато. Ох, не съм спала. Да, това мече е по-специално, защото в това мече е записан гласа на нейната покойна майка. И много знаменитости се включиха, споделяйки информацията, за да бъде намерено. Райан Рейнолдс дори обяви награда от $5000, ако бъде намерено и бъде върнато. Но по-важното е, че ние в Накафе споделихме за това мече. И то се намери. И то се намери. Ето. Ето, виждате ли силата на Накафе? Виждате ли силата на телевизията? Така че, ето една добра новина. Ето, тук има и видео как точно е било откраднато. Мара Сорано пред една болница си оставила раницата, мечето е върху раницата и някакъв съмнителен субект. С кой се оставя при Мара раницата? Как му се оставя? И сега предполагам, че ако влизаш в спешно отделение, вероятно може и да не мислиш за всички детайли по това, къде си оставаш раницата. Е, със сигурност няма нищо гнило в нейната постъпка. И човек само мечето ли е откраднал или раницата си? Не, виждаш цялата раница. Но тук най-ценното е именно мечето, защото заради тази сантиментална стойност и заради гласа на майка й, който е в... Нали, когато му натиснеш коремчето, издава такъв звук. Но най-добрата новина е, че той е върнато. Е, как? Къде се е намерил? Къде е върнат? Нещо кажи повече. Ти как го започна? Той как го започна? Имах чувство, че ще каже и вчера аз намерих това мече и го продадох. Направо бях почти сигурен, че той. Ама именно аз не е необходимо да хода да търся мечета. Аз го казвам в Накафе и да, мечетата се намират. А знаеш ли кой го е предал? Взел ли е наградата? Нещо или не? Един от Ванкувър. Да. Какви подробности се изискват тук? Значи красота на разпитите. Да, ние да не смеят место престъпление. Искам всичко да знам, бе. Има разследва журналист. Какво е разбрала тя? Благодаря ти, Гала, че ти изпълняваш моята функция. Аз спи още. Ами, добре. Тогава да останем на животинска тематика. Аз съм ви разказал как първият път, в който видях Камила в живота си, беше в Левски Г. Обаче камилите не спират да пъплят в нашото равно поле. Ето, моля ви една снимка. Пасе. Пасе. Екзотика. Да, не, но... Това реално ли е? Реално е, реално е. Да, естествено става въпрос за Камила, която е част от трупата на един цирк. Аз първия път, когато видях така Камила, мислех, че нещо сме прекалили вечерта. Ама, Яне, не бива да се учудваш толкова много, защото в България, в началото на миналия век, някъде 25-та година и по-късно, направо е можело да се говори за камиларство. Имало е някъде около 1000 камили, голяма част от тях са били в Кърджали и някъде до 70-те години в район
райони, където има мини, камилите са използвали за товар преди всичко. И даже има един много известен камилар, Йордан Чакмаков. Той е най-известният камилар в България. Значи, освен кинемарство, сме имали и камиларство. Камилата, да, точно така. Я камилата, я камилара. Аз също мислих, че е много така екзотично да видиш камила, но пък преди известно време си имало камили. Имаше популация на камили през 70-те и 80-те години по нашото Черноморие. А, да, на които се качваш и те снимат на камила. Кой но, Иляне, ако тази камила... Фото Мексико, не знам ти колко гърбици виждаш на камила. Две! Значи не си прекалил вчера. Не, две са. Добре. Обещавам ви утре да ви покажа панда в редута, други ден кенгуру в сухата река. Продължавам и най-вече жираф в нашата зоологическа риба. Риба, ако в сухата река ми покажеш, това ще е да. Това ще е впечатляващо. Ако някой ми покаже някъде жираф, аз лично обявявам награда, много голяма ще бъде до края на предаването. Искам някой пак друг да и да ми го снима. Да. Е, така на поляната. Добре, да натриеш носовете на стожи. А след като видяхме нещо толкова изумително като камила в София, предлагам да погледнем към космоса, за да видим интериора на първия космически кораб на Юнит, той ще се казва Юнит, на милиардера Ричард Брансън, който ще извършва туристически посещения в космоса. Той ще превозва туристи. Самия интериор вътре, ето виждате, ще е съставен от 6 невероятно удобни синьо-зелени кресла, които ще бъдат правени по модел на хората, които ще се возят. Тоест, за всеки пътник ще се има точно така за удобство. Специално кресло. Те ще могат да виждат през 12 прозореца, ще се наслаждават на всичко отвън. Ето в момента виждаме прозорчетата, за да могат да не пропуснат нито една от красотите. Кога ще бъде този първи полет, все още не се знае, но кораба е готов. Той ще излети от Ню Мексико и има записани вече 600 желаещи, които са платили по $250,000. Но не, ба сигурно билет целият. Билет е само капаро. После ще има още малко. Не, билета струва толкова на човек. Да, за колко време е полета, знае ли се? Да, знае се. 90 минути ще продължи полета. Той е кратичко. Изстрелват ги, връщат ги така. На първия качва. Искам да ви кажа, че този интериор ме вцепени. Ако Огнян Стефанов ми направи интериор за кораба такъв зелен, уютен, да се чувствам прекрасно, да съм в космоса, усещането да ми е едно на земята. Мога и да полете. Да, те между другото. Между другото, те ще бъдат пускани, за да могат да усетят гравитацията. Ще могат за определено време да си махнат коланите, защото те през цялото време, разбира се, ще бъдат... Да, да, точно така, липсата на гравитация. Колегите викат, откъде вземеш $250, аз мислех служебно да ме пратите. Аз усетох, че ще има и огледала, когато ги пуснат без гравитация, да могат да се гледат. Веднага се сетих за теб и си ти представих как те пускат без гравитация. Веднага ще си направя селфи на това огледало. Според мен, много дами ще се качат в този кораб, точно за да си направят селфита и да си ги пуснат в инстаграмите. Аз няма остави... да елете обаче, защото колегите казаха, ще да пратим с еднопосочен билет. няма да ходя. Аз няма да съм сред тях, Криси, защото наистина е изумително красиво, но не е сред моите. Добре, аз съм съгласна. Добра идея за тимбилдинг. Еми, точно 6 места. То сезона свърши, има все пак добра идея за тези. Точно 6 места на 97 км се издигат нагоре в небето. Ето каза колко кратко трае полета. Обаче има вече и 400, освен тези 600, които са платили, 400 са проявили интерес. И в първия полет самия Ричард Брансън се вредил да лети. Добре, но ако не се вредите за тези космически полети, ако не успеете и до морето да стигнете, ако все пак морето е все още мираж за вас, предлагам един начин да си направите снимка на кръчетата на фона на морските вълни. Ето. От всяко ходен твое до морето имам такива снимки. Да. Не, моите не са такива. Моите са на други кръчета. Имаш и стъпчици, имаш на долните кръчета, защото стъпалата... Да. Долната част на кръчетата ми, защото стъпалата ми са изключително популярни вече в интернет. И хората просто... ти? Да. И хората просто искат да гледат стъпалата ми. Добре, аз не мога да разбера защо е тази фиксация, тъй като ми прави впечатление, че не само жени, но и мъже включително си пускат така краката. Каква е тази фиксация в да си снимаш краката? Аз пък разбрах как мога и аз да си пусна снимка, ако имах такова. Това нещо ще го направя, но с наденици.
Да, твоето печенце са... Две наденички вместо крембриши. Така, ако... Е, ти ще трябва да се стримаме. Ако не... Добре, добре. Загрубяха нещата. Ако не искате да си правите такива снимки, изяхте крембришчетата и да продължаваме нататък, защото има много-много готино видео за вас от едни дами, които така са се разположили на морския бряг и изведнъж какво се случва. Оказва се, че те са така, имат доста завидни акробатични умения. Погледнете. Така. Така. Но третата ми е най-любима. Нека да изчакаме. Да, втората много добре. Вижте, наистина прекрасно. Третата, между другото, най-добре се справи от всички. Много добре. Много добре. Ето е, сега идва и тя. Ето я. Не, майко. Невероятна! Браво! Точно така! Браво! Ето това. Аз подобно нещо не мога да направя и се комплексирам силно от това видео. Да. Не мога да скоча така. Нужно ли е? Е, тя и третата не може, но скача. Браво! Браво, това беше впечатляващо. Важното е да има желание. Точно така. Ди, ти днес няма да можеш да седнеш на стълчето, нали? Внимава, много съм внимателна. Да, като за край на сезона съм си сложила най-късата рокля. Това е положението ни до мен. Гледай. Еми, гала. Едното до земята, другото... Да. Дай сега така внимава. Добре. Да, по-важно. Но ще питаме днес нещо или само ще изглеждаме? Ами, каквото може. Да, дай да попитаме за всеки случай. Така, как се променя животът на човек след като се появи дете? Сега ще видите и самият въпрос, който ще излезе на вашите екрани, дами и господа, зашеметени от тази къса пола. Мога да отговоря с една дума. Това пола ли? Аз мислех, че е тениска. Аз също мислих, когато я видях за първи път миналата година, бях в шок. Помня Криси, помня Криси, да, спомням си. Това е въпрос, който очакваме отговори. Когато се появи дете. Да. Мисля, когато си има дете, когато му се роди. Дете, как се променя? Да, се променя живота на човек. Не, когато се материализира изведнъж от нищото едно дете, как се променя живота си. Колеги, какво е това сега? Прекрасно, прекрасно. Добре, благодаря. Хората искат да видят кърчетата ти. Какво сега? Аз пък искам.